там е свинщината повсеместна. На какво съм се нагледал и на какви интриги между тамошните мъже и жени, които участват в тия триъгълници и многоъгълници. Там в Баровец е с някаква, тя е с още пет, тя се крие, оня се крие, изневерява на нея, тя му изневерява на него. Разбираш ли се, никой реално не е с никой. Има само някакви официални становища, аз съм с Еди коя си и освен нея чука първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста и накрая идва един да го изчука него. Една жена трябва да ти е за кура. Блазне ли е нещо друго? Има ли дори нотка на мисъл да блазни нещо друго, което може да ядеш освен кура си? Всичко друго, което може да ядеш, ако я блазни, вече не е твоята жена. Аз това, което съм видял при мене поне е, че една жена ли те дига в висините стаж и те мотивира и те кара да си дисциплина, защото аз тази дума мотивация не я харесвам. И те дисциплинира и те кара да вървиш напред в живота, да изкарваш пари, да изкарваш придобивки, да изкарваш най-доброто като гладиатор от себе си. И като физика, и като психика, и като финансови възможности и това, а другата те смачка. Ама за това нещо... Аз съм имал и двете. За това нещо тя трябва да иска да го прави, нали? Да, да. Тя го прави. Трябва ли да я предразполага да го прави това нещо? Не. Или тя... Не, това е в нея. Тя е, това е, значи, зависи какъв човек. Ако тя е добър човек, ако тя наистина те обича, тя ще иска да те дигне, да те изправи, да ти помогне, да те подкрепи, да ти даде крила, ако щеш, както, нали, малко по-да се израза поетично, въпреки че не ми отива. Иначе съм съгласен за това, че жената прави мъжа мъж. Правите, да, да, то ако нямаш всеки мъж,
Колкото и силен е тук, ето погледнете, имаме млади мъже в залата, някои стари като мене, някои млади. Всеки един от 16 годишния тинейджър до мене, на близо 40 години, всеки един се бори за одобрението на някакъв тип жена, се бори за одобрението примерно жена като Поли. То се бори за одобрението на всяка курва, еми, която ще му лапне пишката. Еми добре, ето, значи... Разбираш ли? Значи ти го каза. Ти го каза сега, че ние мъжете се борим за одобрението на жените. Не е само тя да го иска и ние трябва нещо... Да, обаче по-въпрос. Когато попаднеш вече в нейното влияние, в нейното поле, вече сте заедно. Имате връзка, това е друго. Аз говоря преди връзката. Какво преди връзката? Еми как почват нещата? В смисъл, дали за тия работи, които... Зависи къде те слага тя. Жената, най-интересното е, че според мен тя може да те забуде. Може? Какво? Може да те забуде и само да те изчука и да се изгаври с тебе. Защото гледай са, ние не чукаме жените. Нали знаеш, това съм го казал, мисля и друг път. Да си мисли някой мъж, че е свалил жена, това е значи малумник. Аз на такива викам малумници. Викам, мълчита, пак викам, тя те е чукала, защото не вика, ба, Цецо е, бах, е, никоя си. Викам, ба, Цецо, викам, нищо не си е бал. Да, домат на солява. Ба, няма ти, нормален ли си? Викам, ти вред ли си, как ще стане? И няма как ти да изчукаш една жена, тя те чука тебе. Но вече, какво мисли, къде те слага в, в йерархията? Да. Да, това пак е вече пак напредналата е фаза, защото да, е да. Малко по-факт, значи това е вече... Не е гаранция. Не е връзка. Не е гаранция. Да, не е връзка, но е по-напред. Да, да. Това е добра. Не е така, а втория тип жени, защото аз съм и двете като те смачка, ти каквото и да направиш, там все нещо не е достатъчно, все нещо не стига, все нещо... Абе, като все нещо не си родисал, все нещо не си направил като хората, смятай, че това не е твоята жена. Тогава хората, които... Между другото, страшно харесвам сега тук сигурно, не знам, ти ме гледат. Който ме гледа, сега, който не ме гледа, сета. Страшно харесвам, а като махнеш тая част с задължителните пари и така нататък при тая катъркина, рускинята, между тя много хубаво казва как трябва една жена да се отнася към мъжа си. Много хубаво. Наистина, смисъл, ако една жена иска да задържи мъжа до себе си, нали, който го иска, трябва да слуша тая има къл в главата. Тая руска клявка е доста добра. Трябва да го задържи. С отношение. Мъжа иска отношение, иска да го хвалят, иска да го обичат, иска да го величаят, ако щеш. Значи, по тая логика отпада... Това, което казват някои хора, че мъжът трябва да се бори за жената, ако е... Бе, къде ще се бориш, бе? Тя избира дали ще е с тебе, защото това е от началото до края. Тя избира всичко, какво ще прави с тебе. Е, да, ама то това не е сделка да влезеш да сключиш договор за мобилен оператор и... Точно е. Нали? Точно е, само че не знаеш дали оператор ще сключи сделка с тебе. Малко е по-такова. Мобилният оператор няма как да не сключи сделка. Мисълта ми е, че не става за 2 секунди. Здрасти, аз съм ти си... Абе, бързо става. Бързо става. Повярвай, ако жена... И няма връзки, които бавно стават, така ли? Ми според мен не. Аз лично, мой опит и преди, и сега, аз никога не съм се бавил. При мен е здрасти, добър ден, да ти го забудем. И така, смисъл, ти ако нямаш първоначалния, тоя стръвта там да скочи по тебе, ти никога няма да го имаш. Никога. Тя няма... Да иска да те чука след един месец. Тя те вижда, жената преценява дали ще чука един мъж първите от 30 секунди до 2 минути. Съгласен съм. От 30 секунди и трябва до 2 минути да разбере може ли въобще някога да легне с тебе. Минат ли тия 2 минути, тя каже ни, то остава настрани, ти оставаш графата никой. Резерва. И резерва не си. Френд зоната. Да, ами аз какво ти кажа, малко ми е... Това като го чува френдзона, просто от люспила, разбираш, в смисъл няма стане, не са боли. Няма смисъл. Желязото са кубърши. Не, тази си обикновена кучка от студентски. Какво да правиш? Има ги такива тук като такова, като бал. Не, аз понеже питам, защото нали, има няколко мнения по въпроса, че има
връзки, които почват огнено бързо, както казват. Има и връзки, които почват по-трудно. И от двата вида връзки има трайни и нетрайни. От приятелство ли? Аз не съм видял. От приятелство много трудно да изкараш връзка не така. Не знам. Чувал съм такива истории, ама само съм ги чувал, не съм ги виждал. Ми не съм виждал да е нещо трайно или това е стара замазалист. Сега в момента е много голям тюрлюгио вече, защото в момента морала, всичко това е рухнало. Нали, вече не се, че никой няма морал. Не се, че никой вече няма морал. Никой. Аз почти не виждам хора с морал. И ни да е останал някакъв морал, той е частичен, той е, и е такъв откъслечно явление. Няма морал вече никъде, нито при мъжете, нито при жените. Няма и традиции, няма устой. Това е голям проблем. Виж, оттам идва проблема с разбиранията и на двата пола, според мен. Малко се изместихме от темата. Да, бе, да. Малко съм лут. Нищо. Все пак. Но не ти казвам, не се изместих. Сега ще ти казват как ще го обясна, защо се получава това, което ми го кажеш. В момента чуластенето е повсеместно. В смисъл такъв, нали, това какво беше, приятел с привилегия или какво беше, демек, ние си излизаме, държиме се приятел с кем от време на време, като няма какво да правя, ще очукам, защото няма какво да правя. Не, аз да, има такива сигурно. Ще в момента май да 93% от моите така правят. По Тиндър само. По Тиндърчето, да. Оп. Мисълта ми е, че добре, примерно, в началото всичко почва рязко, бързо и изведнъж... Угасва, не? Изведнъж едната страна се отдръпва. Коя страна? Случай, няма коя? Да е коя страна? То ясно няма да е. Коя страна? Мъжката или женската? Женската. Женската. Повечето случаи. Защо? Повечето случаи. Защо са получава? Според мен ли? Преценка. Жената в някакъв момент иска да види някаква сигурност мъжа, с който е. Може да не е дадена сигурност тази връзка. Значи... Но пак показва, че е била чисто плъцка. Щом не иска, тя сигурността не трябва да я плаши, а трябва да иска да върви заедно с теб. А не да ти да постигнеш всичко и да й трапосваш всичко на готово. И в случая мъжа? В случая мъжа става, отива и се намира друга жена. Това не е твоята жена. Щом... Между другото, сега ще ти кажа един много готин лав и го запомних от братовчет ми, от Колето. Една жена трябва да ти е за кура. Блазне ли е нещо друго? Има ли дори нотка на мисъл да блазни нещо друго, което може да ядеш, освен кура си? Всичко друго, което може да ядеш, ако я блазни, вече не е твоята жена. Това е жена, която е дошла да вземе нещо от теб, което ти... нямаш. Не бе, не става въпрос за... Точно за... Да, говориме, нали, тя се отдръпва и... Видяла, имаш, нямаш нещо иска, което ти нямаш. Изтива изведнъж. Или нещо път... иска, което ти нямаш. Нямаш придобивки, нямаш апартаменти, нямаш коли, нямаш стандарт, нямаш богат начин на живот. Това искат в момента съвременните жени. А те не са точно смисъл за мен. Значи, това говорим е... за 20 годишните. Не, говорим за всичките почти. Говорим за жените от... защото те вече са жени на 15, на 14, до 50. При някои 50+. Зависи как изглежда. Това е, викаш, няма друго мнение. Ми, не знам, смисъл, тъм мнение е много. Аз казвам, мога опит, какво и какво съм видял. Да, да. Значи, между другото, откъде изхождам преди години, бях и охрана на разни баровци. И там е свинщината повсеместна. На какво съм се нагледал и на какви интриги между тамошните мъже и жени, които участват в тия триъгълници и многоъгълници там. В смисъл такъв баровец е с някаква, тя е с още пет, тя се крие, ония се крие, изневерява на нея, тя му изневерява на него. Разбираш, смисъл, никой реално не е с никой. Има само някакви официални становища, аз съм със еди коя си и освен нея чука първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста и накрая идва един да го изчука него. Разбираш, защото той също правилно е гей. Накрая.
Жените по същия начин. Аз съм с той, много го харесвам, много го обичам, а пиша с първи, втори, трети, четвърти, пети. Чукам се с двама, които са ми на спид дил, защото два пъти са ме опънали хубаво и се чувствам прекрасно с тях. Те стават заебани. Всеки използва човека срещу себе си по някакъв начин. Там. Пък и не само там. Това вече стана мерило за живота. Мерило. В смисъл, така живеят и това се води някакъв вид лайфстайл, който е даже модерен, желан, бленуван от повечето хора, и мъже, и жени. И това всичко идва точно от това тук, където сега ме гледат хората, нали? Ще гледат някой тоя клип. От социалните мрежи. Защото всичките курви правят едно и също. Става модерна Дубай, всички курви са в Дубай. Става модерно Шри-Ланка, всички курви са в Шри-Ланка. Разбираш? И ако една курва случайно не мога да отида на Шри-Ланка, а завереш на царец, разбираш, ти не си мъж вече. Ти не ставаш. Така го разсъждават. Да. Говорим сега двете крайности. Аз затова пак ще върна, ти говори за едната, аз ще върна на другата. Познавам случаи, знам случаи, в които момчета са течали много време по момичета и накрая си ги печелят по някакъв начин. Така. И аз мисля, че в такъв случай жената е търсила сигурност не от към материалната страна, ами дали наистина това момче ще бъде с нея и дали наистина иска да бъде с нея или на някакво моментно увлечение. Виж, в момента на всичкото това, което го говоря, всъщност истински мъже, мъже, които си чисто и просто мъже, да могат и свършат някаква работа в леглото, да се държат що годе нормално, вече са също кът. Мисъл на днешно време, това е дефицит на стока е мъжа. Истинския мъж говорим, е той, който не иска да си легне спеш от горния етаж. Ами си иска... Иска си жена, иска семейство, иска брак, иска деца. Това вече е дефицит на стока, се казва. Разбираш и няма, не сте... Лучо, джаскай си, не се притеснявай, моето момче. Това е зала, не е гробница. Давай. Идеята ми е, че няма го хетеросексуалността. Чистата хетеросексуалност я няма. И моногамия. Въобще каква моногамия? Те повечето хора сега се плющат на общо основание. И все пак, значи има някакви останали такива... Има, ама... А наш кога се получава това, което е най-грозно? Въпросната кокона, дето е скандисала да е с това момче, което ми описа, да, най-вероятно не са и предложили нищо по-добро и тя го е взела като спасителен пояс. За временно ползване? Ми, за временно. За такова просто в момента няма друг и тя иска семейство, иска деца, иска отношения, но го иска от мъжа, който има хикс пари, който има хикс възможности, ако мога да изглежда и като Ален Делон на млади години. Разбираш ли? Иска всичко. Ма няма пълно щастие. Все нещо трябва, нали, да не е като хората. А тя какво дава? Гола... Бе нещо, което се купува за 100 лева от едни сайтове. То нищо не остана за тия, дето вярва в дядо Коледа. Общо взето, да. Малко тъжно. Кой бреш? Примерно това, което сега на мене ми случва, е прецедент. Аз го разглеждам като прецедент за мен. Защото, по принцип, жени много рядко да постъпват като Поли или жени като нея да има много. Това е. Демек, стигаме до извода, че истинската връзка, която не се гради на пари, на външен вид и така нататък. Ми то ти какво могаш? Ти примерно не... При тебе проблема не е външния вид. При тебе проблема примерно е кариерното ти развитие, такива неща ти се гледат. Примерно ти казвам. Да. Ти външен вид, нали, това е очевидно, нито си грозен, нито си гърпав, нито си сакат, нито си стар. Нали, както са много голяма част от мъжете, които я става зала и с които аз имам досег. Проблемът в днешно време е надуването, изкуствено надуване на облагите, които се виждат в социалните мрежи. Те стават, той колкото виртуален свят, толкова става и реален и ние се подчиняваме на законите там. Ние се подчиняваме, всеки един от нас се подчинява малко или много на законите, наложени от социалната мрежа, от медийния натиск и така нататък.
разбираш ли, ние живеем просто такъв социум, който ни налага да се държим по този начин, да потребляваш. Да потребляваш коли, които не можеш да си купиш, да потребляваш телефони, които не можеш да си купиш, да потребляваш почивки, които не можеш да си купиш, мебели, апартаменти, които ти нямаш парите да ги купиш, но ти трябва, за да си на пазара, най-просто казано, на пазара за жени, ти трябва да имаш някаква част от тия придобивки, че даже те трябва да бъдат и маркови. Да. Знаеш, примерно ти няма да имаш никакъв шанс с твоето момиче, ако един баровец, който живее в Лозенец с мезонет, дойде с кола струваща 50, 60, 70 хиляди и каже: "Бейби, как си тази вечер, искаш да излезнем?" Ти обвисваш. Повярвай ми, правил съм си експеримента и съм го виждал и това при тия баровците. Идва въпросния баровец, она има момчета, нали, покрай нея, млади, хубави, красиви, на нейните години, пак са с работа, пак работят, не са безработни момчета, които имат някаква, айде не кариера, но работят и изкарват пари. И курвата отива при баровеца, който идва да вземе с скъпата кола. Да, не отива при тоя, който, нали, е млад, здрав и мощен индивид. Да, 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 сега говорим за тия вид момичета, това вид момичета. Ма те са не са вид, те са вече мнозинство, не да. Са вид. Значи най-смешното, че грозните курви имат скапано мнение и скапани изисквания. Тя им прича на гранясала мекица в главата, обаче има ебати изискванията. Все едно е мис свят, а тя прилича на урод. Аз тви неща съм чула, една грозна, дебела, безформена, се бати изискванията. Виж, такъв да бил на къв да бил, ай, урод, или са погнали в огледалото, бе. Да, нека да няма лошото, има самочувствие. Не, бе, какво самочувствие? Ама, какво самочувствие ще има така льоспарница? Стига, бе, човек, моля ти се. Човек е човек. Мага, той човек ми да фана да положи малко грижа за себе си, не да дига самочувствието. Съгласен съм. Разбираш ли? Аз се слушам как говори момчета, които не са и на нивото изобщо, смисъл, и тя ги обсъжда, качени са някакви суполи. Не подкрепям такова. Слушал съм я, какво говоря, аз викам, абе, викам, еди как си, няма да й кажам името, тя ще сети, ако гледа клипа, коя е. А, викам, супол, викам, ти, викам, глеждава си, викам, как изглеждаш, бе? И тя, що ми говориш така, викам, как ти говоря, викам, и се огледа, бе. Викам, това момче, викам, трябва да викам да се радваш, ако те видят един до друг, да ходите заедно. И тя има пак жестоки изисквания, разбираш ли? Викам, чакай, защо? Откъде това самочувствие? Защо? И защо да го си изкарва комплексите върху момчето? Да. Разбираш ли? Да. Защото тя като го вземе, няма да го вземе, за да го, нали, да го обича, да му се радва или да го развива или каквото иде. Тя ще го вземе да му вгадява живота. Разбираш ли? Те такива хора са тесногради. Те като вземат половинките си ги мачкат, защото те са грозни. И искат да смачкат другия срещу тях. Разбираш, тя за това така говори. Това случва и обратното го има. Грозните мъже мачкат хубавите жени. Нарочно. Защото като смачка хубавата жена, иска да смачка, да направи ниско самочувствие, да такова, за да мога да слуша. Защото той няма какво друго да направи. Той е господин никой.